Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Започваме с първо ниво, където в момента сме в някаква тетрадка и правим rope swing. А главата ми току-що се заклещи. Ужас! Така. Влизаме навътре. Ой, чакайте, че щях да изпадна. Надолу с главата. Това май не е много добре. Плюк. Сега трябва да се хвана за долното въже. Алилуя и финиш лайн! Започваме Power Jump Rainbow. Къде е то? Вече съм по-добър от JB. След това съм нуб. Няма да ме наричаш нуба игра. Аз съм про. Окей. След това имаме найс. Good. Space с контрола и без контрола ще го направя. Ох, демит, не успях. Добре, дайте да го използвам. Сега трябва да минем отдолу. Опара, това беше изи. Сега и тук. Абе, не е импосибъл, бе. Оле-ле. Тие тук ги много мразя. Но ето, че го направих от вторият път. Сега става още по-мъничко. Така, и то не беше трудно. Оу, не. Сега как ще мина от тук, бе? А, what? То тази стена е просто и така сложена за украса. Минава се през нея. Окей, чакайте това да не го подценявам. Бум. И ето, че сме пред финиша. И нека завършим този Rainbow Pole Jump. Готови ли сте да видите най-великият Спайдърмен в действие? Започваме! Така! Уху! Оле-ле! Тук обаче малко не ми стигна за силката! Уоооо! Връщам се за още един рунд! О, чакайте, че така ще си откъсна ръцете. Спайдърмен умря от собствената си паяжина. Темит! Добре дошли на MX Arcade. Please click on any button to choose the level. If you pass the level, you get a coin. Добре, започваме с първо ниво. Нека видим. Оу! Уоу, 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 уоу! Чакай, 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 чакай. Аз откъде знам, че тези се движат. Брей, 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 колко готино ниво. What? Не! Ужас, това е като слус. Засилвам се, не знам как изобщо успях да се върна. Газо дупка, така супер. Минахме първо ниво. Започваме с второ ниво, нека видим какво е то. Оха, имаме нещо като месомелачка. Не ми харесва лач, че тръгват когато си поискат. Сега ще тръгнат всички може би, да. Виждате колко много тръгват. Ето сега ще тръгна, ето сега, ето сега, ето сега, ето сега. Така, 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 така. Вдигай се, вдигай се, вдигай се, вдигай се. Добре, успях да го мина и него. Това беше трудничко, нека видим трето какво ще бъде. Чай са. Ей, демит. Имам три опита. Не! Темит. What? Е, колко... Тъй като е много трудно да минавам през всяко друго ниво и да стигам отново до това, зато и просто ще ги минавам ето така. Сега, тук предполагам на... Ах, не трябваше да е хардър. Ето сега обаче с слайдли ще успеем, ще успеем, ще успеем, ще успеем. Ей, успях, дрънки. Добре, трети опит. Финален. А какво, чакай бе, помислих, че го натиснах. Оооо, направих го, ама трябва и трите. Той така е трудно, ах, тъпо ниво. Ще мина към четвърто. И то е... нещо като паркур. Ту е изи. Аз съм про в това. О, what, what, what?
Направих го на спидрън. Успях! Добре. Минах второ. Единствено трето май не успях да мина. И сега сме към петото. Я да видим какво е то. Wait please. Right or left? Трябва да ловя топките! Узваш! Какво казах? Що за простотия? Той е хард! Колко ще трябва да са? Изпуснах. И само за една изпусната топка не ме пуска! What? Започваме Rob Swing Dark, който както виждате е леко такъв 3D направен. Оле-ле, отидох май твърде напред, сега не знам дали ще успея да се хвана. О, добре, успях. О, тук имаме сериозен джъмп. Това сега може би ще се навие. И аз естествено ще го пропусна. Добре, сега се хванах. Перфектно. Нека видим. Ой, засилката беше перфектна. Така, какво ще стане сега? Ударих се няколко пъти. И... финиш лайн! Готови ли сте, защото започваме ръгби курс? Оле-ле. Това обаче се засилва. Спрях го. Дали ще успея да се мушна? Да, детето падна. Време е за ботъл рън. Така, направих го. Сега глас брейк. Трябва да се подготвим. Хопала. Стой сега. Не се убием нещо. И... тук трябва бавно. Оу. Това ми скара къла. И готово вече сме завършени ръгбисти. А камерата ми беше бъгнала толкова прекрасно. Аз си цъкам и си няма видео от кога изглеждам така. Започваме още един роуп свинг, който изглежда интересен. Нека видим. Оле-ле, как плёкнах само. Добре, че не умрях. Прехвърляме се насам. Сега, like this. Чакай, добре. Надолу с главата съм, съжалявам. Еха. Това беше готино. Ау, ушите ми. City Jetpack. Аз съм Супермен. Идвам да спася всички. От първия път без да докосна нито едно шипче. Започваме с Sonic Generations. Не знам колко от вас са играли тази игра, но аз лично съм прекарал адски много време в която и да е игра на Sonic. Та не случайно и канала ми така се казва. Нека видим сега той дали ще го оцеля, защото това трябва да ми изстреля нагоре. Апала, то ми изстреля, обаче не взех нито една стотинка от тези по-горните, само най-долната. Не, и така може да си я взема. Така, сега този отвратителен мост, който ще бъде много лесен с колело, само че с колело няма как да скачам. Тук имаме мина. Трябва да внимателен сега. Джъмп! Супер, направих го прекрасно. Ето го и финиша. Еми, ще завърша с 3 стотинки по-малко. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте, разтушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!